Христо Христалов в старт на екипажа с номер 4, Игнат Исаев, Милен Илиев. Те ще ни покажат и дай Боже успех. Игнат Исаев. Имаха проблем с една от свещите на колата в сервизния парк преди началото на церемонията по откриването, бяха малко притеснени. Имаха резервна, но новите поръчени от София трябва да пристигнат тази вечер, за да бъдат утре вече с тях. Така че има известно притеснение за Игнат Исаев. Надявам се да бъде всичко в ред. Сега най-големите купи, комплекта на победителите Игнат Исаев, Милен Илиев, Октан Рали Тим. Ето сега е момента за фотографите. Дами и господа, това красиво състезание завършва по този красив начин.